Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от плажната ивица на Варненския район на Спарухо, където след броени минути ще стартира третото издание на най-големия международен турнир по плажен футбол у нас. Варна International Beach Soccer Cup 2019. Виждате на вашите екрани двата отбора, които ще открият това трето издание. В сини екипи ще бъдат представителите на Молдова, а в червено полския тим Силесия. The team of Silesia from Poland and the team of Olympia from Moldova. Сега ще ви представим и главните действащи лица в двата отбора. Започваме с поляците. На вратата с номер 1 е Андрей Паул. С номер 22 е Пьотър Левандовски. Също вратар. Номер 2 е Мача Янечко, който е играещ треньор на отбора. Номер 17 е Марек Вьосна. С номер 6 Михай Собчак. С номер 14 е капитана на тима Бартош Клуге. Номер 4 Матеуш Варзински. Номер 8 Войчех Банашчек. Номер 10 Аркадиуш Блашчек. И номер 7 Рафал Мордон. В червени екипи са поляците. Техните съперници от Молдова. На вратата с номер 1 и капитан на отбора е Алексей Капсамун. С номер 3 Григорий Кожукари. Номер 4 Александър Арефиев. Номер 7 Валерио Костин. Номер 8 Корнелио Павалаки. Номер 9 Николай Шкьопо. Номер 10 Андрей Флория. Номер 11 Николай Игнат. Номер 13 Александро Еремия. Номер 15 Кристиян Гуржуй. И с номер 12 Михай Портареско, втория вратар на молдовците. Треньор Арлет Василие, съди на днешния двубой. Първият рефер е Иван Кирилов. Втори рефер Димитрина Милкова, а трети е господин Кръстев. Останалите отбори, които ще участват в третото издание на Варна International Beach Soccer Cup, това е поредното издание от богатия календар на събития, посветени на програмата Варна Европейски град на спорта 2019. Освен домакините от МФК Спартак Варна, шампиони на България, са техните семейници Спартак Москва, Академия Спартак, до 23 години е този отбор, Динамо Батуми от Грузия. Така че пет отбора в следващите 3 дни ще имате възможност да наблюдавате всички двубои от този най-голям международен турнир по плажен футбол. Един истински плажен уикенд за почитателите на този атрактивен спорт от морската ни столица. След малко тук до мен очаквам и главния организатор и инициатор на преварата и национален селекционер Симеон Христов, който ще ни въведе в обстановката на този турнир. Тук е място да спомена, че тази превара ще бъде генерална репетиция за нашите първенци от МФК Спартак преди участието им поредно в Шампионската лига в този спорт, който ще се проведе отново в португалския град Назаре. Сега е време и за снимки преди началото на двубоя. Добро настроение са и двата тима. Малко публика тук на плажа във Варненския район Спарухово, но все пак отчитаме като работен ден. По програма ще има два двобоя. След този в 11 часа ще срещнат отборите на Академия Спартак и Динамо Батуми. В следобедния сеанс отново още два мача. В събота също от 10 до 12 ще имате възможност нашия ефир да наблюдавате две срещи, както и следобедния сеанс от 17 до 19. И последните два мача от турнира са в неделя в 10 и 11 часа, след което ще се извърши награждаването на призьорите в Варна International Beach Soccer Cup 2019. С помощта на община Варна, дирекция спорт, както вече разбрахте, поредното събитие от календара, посветени на програмата Варна Европейски град на спорта 2019. Сега и двамата капитани ще
Сега вече виждам, че към мен вече се е запътил и Симеон Христов. Човекът двигател, както казах, всичко, не само треньор и национален селекционер, а мога да ви знам една тайна, че преди началото на турнира сам мереше игрището и размерите, дали отговарят на изискванията на FIFA, на UEFA, изобщо във всички централи. Казвам добре дошъл на Симеон Христов, на нашия импровизиран коментаторски пункт. Господин Христов, какво да очакваме от това трето издание на, може би, не може би, най-големия международен турнир по плажен футбол у нас? Здравейте! Страшно представяне ми направи. Ами, какво да очакваме? Аз лично очаквам първо нещо, което и сам, нали може на ти поне да се познаваме, и сам ти каза, така най-силният международен турнир, който до сега е правен. Това е третото издание. Всяка година нивото се повишава, отборите, които идват, стават първо повече като наброй, второ и като ниво по-качествени. Още първият матч ще бъде изключително интересен. За мен това са двата фаворита в турнира. От това, което видях вчера по време на официалните тренировки на всички участници, смятам, че така, тези два отбора са така голяма класа и ще направят първо хубав двубой и ще дадат началото на турнира, така високо ниво ще дадат началото на турнира. Аз първо искам да те помоля, защото не всички наши зрители, може би за първи път така, наблюдават плажен футбол. С няколко думи само да ни въведеш в правилата. Знаем, че има 3 части по 12 минути и останалите основни правила, които трябва да знаят зрителите. Да, 3 части по 12 минути, като времето е почти чисто. Много рядко играта не се спира часовника. Топка играта, децата, които са извън игрището, хвърлят топка веднага на игрището да се поднови. Ами, интерес и плажен футбол има много специфични правила. 3 по 12 казахме, фаловите нямат стена, изпълняват се директно с удар към вратата от всяка една точка на игрището. Имаш право да връщаш топката на вратаря и той да играе два пъти с нея с ръка. Това е една важна подробност. Друго не знам какво наистина. Може би по време на двобоя така повече специфични неща, които са интересни, ще коментираме. Има и нововведение, доколкото вече разбрахме, при изпълнение на задна улица няма противников играч право да... Това е от доста години е така. Днеска ще го видим. Тук има играчи, които много така умело правят този така изключително интересен, красив и много популярен прием в плажния футбол. Играчът с номер 7, Мордон, е национална Полша, изключително много високо ниво футболист. Взима над 150 мача в национална отбор. Тази година е в отбора на Силесия. Той прави страхотни ножици, много здрав физически. В отбора на Молдова с номер 11, Ники Игнат, едно много талантливо момче, също прави хубави ножици. Така че мисля, че ще видим това, тази разновидност на плажния футбол. Предполагам, ще е интересно зрителите. В предварителния разговор от щаба на поляците заобщиха, че Пьотър Левандов е много далечен братовчет на Робърт Левандовски. Абсолютно да. Те имат даже много силна връзка. Левандовски им помага в набирането на популярност и много хубав удар на вратарят на и двамата. Между другото, извинявам се, понеже вратарят на Молдова би много хубав удар. Вратарят Капсамун от едната страна, а от другата страна е националният вратар на Румъния, който също е нов трансфер в отбора на Силесия, Андрей Пол. Това са двама от най-добрите вратари в Европа на практика. Имаме възможността да ги гледаме тук на живо във Варна. Андрей е изключен. Сега обаче една грешка на Андрей. Да, не прецени просто топката и получи попадение. Андрей, въпреки този гол, който допусна, вижте, че се убедите, един от вратарите, които може би е при всяко положение в топ 10 на вратарите в световен мащаб, много голямо ниво. Миналата година пази в няколко отбора, включително и в шампиона на Полша. Просто наистина много качествен вратар, изключително добре и двамата играят с крака, също ще го видят зрителите. Наистина много добре. Колкото до Левандовски, да, той много им помага, често им подарява фанелки с негов автограф, които те разиграват на търг, подаряват на свои фенове, също така се включва в тяхни рекламни кампании и така. Ако се върнем към правилата, вратарите имат много важна роля в плажния футбол. Ами правилата в плажния футбол са така структурираните, в което вижте как сега Капсамон директно си хвърли топката, за да играе с крак, тъй като е уверен в себе си. Много важна роля, да ни кажа, може би вратаря е така най-важният играч в плажния футбол. Той е компютъра на отбора, той е този, от който зависи темпото на игра, насоката на атаките, командването на защитата, общото всичко. Така при малко видяхме и смените, как бих казал, като хокея, на четворки се сменя. Ами това са, ако имаш възможността да сменеш отбора си на четворки, практически е най-добрия
най-добрият начин за замяна на, и за взаимозаменяемост на играчите. И двата отбора направиха смени на четворки. Не мога да кажа дали така ще продължат да го правят. Молдоците по принцип така са, от това, което виждам и ги познавам с годините, са отбор, който е съчетание между младост и опит. Въпреки, че в тяхния отбор липсва така, може би, един от най-добрият им играч липсва към този момент, дългогодишният им капитан Андрей Негара, който... Тук е момента да споменем ролята на съдиите в Иван Кирилов, Димитър Миркова и господин Кръстев. Каква е ролята на първия и на втория рефер, третия, виждаме, че... В кръга на шегата ли да отговоря или сериозно? Сериозно. Ами в ролята на съдиите, разбира се, да отсъждат това какво се случва на игрището. Има два много важни детайла, които трябва да следят съдиите. Това са секундите, в които трябва да се изпълняват статичните положения, тъчови, пряко свободни и така нататък. И другото, което трябва да правят, е да следят играта в така нареченото наказателното поле, където няма очертания, мислена линия между 9-я метър. Там топката трябва да стои 4 секунди, ако я притежава до отбора, който е владей. И това също трябва много така стриктно да следи, колко пъти вратаря играе с ръка и така. За картоните да споменем? Картоните като в големия футбол, жълт и червен, нарушенията по същия начин се третират, така че там няма разлика абсолютно никаква от големия футбол. За червения, за отстраняването да спомена? За отстраняването, 2 минути играят без човек, ако в тези 2 минути получат гол, веднага влиза състезател от санкционирания отбор, ако не, и трябва да минат 2 минути. Докато още не е навлязъл в финална фаза, сега ще... чуем какво очаква Симеон Христов и от представянето на родния първенец. Сега видяхте едно добро изпълнение на номер 4 в отбора на Силесия, Матеуш Вардзински. Както казахме в кръга на шегата, но са напълно сериозно Левандовски. Звездата на Байер Мюнхен помага на своя далечен братовчет от Силесия с каквото може за популяризиране на този спорт, въпреки че в Западна Европа. Ето виждаме сега и първия жълт картон, който е показан на номер 10 Андрей Флория за това нарушение. Както разбрахте вече, при получаване на червен картон, играчът се отстранява за 2 минути, ако отбора получи гол. Сега ще има намеса и на медицинското лице, доктор Ташев, в така умерен спринт, бих казал, се насочва към мястото на... Играчът се изправи, но мисля, че няма нищо сериозно. След тази грешка на новото попълнение на Силесия Андре Пол, молдовците водят с 1-0, но виждам, че е доста оживено тук. Техният наставник Арлет Василев обяснява на следващата четворка, която ще се появи. Интересен е тайминга, при който се сменят отделните четворки в двата отбора. Позабави се тук малко играта. Сега започват атаката си поляците. Много добре в защитен план са пакетирани представителите на Молдова. Виждам сега и третата четворка готова да влезе в игра. Шкьопо сега извършва нарушение и напуска терена. Ето е смяната. Използва момента, че Симеон Христов е тук до мен, да каже някои думи за останалите представители. Академията на Спартак Москва до 23 години, въпреки че от 23 години, много сериозен отбор. Ами да, те се водят така до Академията на Спартак до 23 години. Момчетата са на практика от 18 до 23 годишна възраст. Занимават се само с плажен футбол. Идеята на... Тъй като отборът на Спартак Москва е страшно класен, с много големи чужденци, с национална Русия, за да могат тези момчета да трупат игрова практика. Те също се състезават в шампионат в Русия, в няколко даже шампионата. Преди да тук играха турнир в собствената си зала. Аз мисля, че за тях каквото и да говорим, ние може да говорим с часове. Самия факт, че организацията в този клуб и всичко, което се прави в плажен футбол е на изключително ниво. Мисля, че ще видим, нали, и момчета, ги видях вчера на тренировката, много добре подготвени, може би са още прекалено млади, но пък от друга страна знам, че руската школа няма да се предаде така лесно. Така, другия представител Динамо Батуми, който де-факто е, мога да кажем, национална отбор на Грузия.
Ами да, Динамо Батуми са от, мисля, че около от 12 човека, 10, ако не ме лъжи паметта, са национали на, на Грузия, включително и треньорът им. Много така сериозен отбор, здрави физически момчета, играят много силов плажен футбол и също много интересен противник. За нас два пъти по-интересен, защото пък и България ще бъде с противник на Грузия в Европейската лига. Така че това мога да кажа за тях. Мисля, че следващия матч и се убедите, че са наистина и той, и те е много хубав отбор. Стигаме и до нашите шампиони, на които ти си наставник. Би казал една много полезна проверка и генерална репетиция преди участието и в Шампионската лига в Назаре. Е, то всъщност е идеята на цялата идея на този турнир. Голямата цел на турнира е точно тази, да можем да влезем в Назаре с няколко официални матча зад гърба си. Тъй като когато не си играл официални мачове, директно отидеш в Шампионската лига, е доста голям проблема, отразява се много. Надяваме се, че именно тези мачове ще ни помогнат да влезем в хубав игрови ритъм и да можем да търсим добри резултати в Назаре. Ще имате ли възможност да използвате пълния брой играчи тук на турнира? Ами единствено проблем имаме с Филип Филипов, който така има проблеми с работата, която работи, и не се знае дали ще пристигне. Надявам се, със сигурност днес няма да бъде на игрището. Имаме оговорка, ако днеска успее да приключи ангажиментите си на работа, за утрешните мачове да пристигне. Ако не, всички останали са на линия. Я предполагам, че вече си почнал разузнаването с съперниците в Шампионската лига. Ами, ви се познат? То тия два и трите съперника са ми до болка познати, ако трябва да бъда искрен и честен. Няма, кой знае, много така звучи самохвално, наистина няма какво да ни изненадат. По-скоро трябва да се подготвим за това какво на очаква. Тъй като особено отборите на Спортинг и Делта са най-високото европейско ниво. Изобщо няма какво да коментираме играчи, които всъщност са състезатели на тези два клуба, за какво ниво става дума. Това са най-добрите играчи от Португалия, една част. Делта са с играчи от руски национали, с няколко бразилски легионери, така че просто няма какво се коментира там. Така, много динах ти летвата миналата година. Тази година на къде е повече? Ами да, наистина доста вдигнахме летвата. А вижте, тази година за нас е изключително важно първо да завършим този турнир максимално добре от към гледна точка на подготовката и да влезем в мачовете в Назаре с нужната концентрация. Аз не съм от хората, които ще си поставят някакви определени резултати като цел. За мен е важно отбора да направи максималното това, което е нужно срещу противниците, срещу които играе, а пък този резултат винаги е следствие на това. Ще ви стигне ли времето за подготовка и направихте ли добра подготовка? Сега обелязвам един страхотен удар 2-0. Вратаря е Молдова. Времето за подготовка няма да не стигне. Това е самата истина. За съжаление, от много скоро времето се поправи и тренираме пълноценно. За съжаление, това са реалности в България. За съжаление, с всяка измината година така другите държави много-много по-така интензивно развиват плажния футбол, инвестират в бази, включително и в закрити помещения, каквито ние нямаме. Ето, примерно, Полша имат три закрити зали, в които провеждат турнири. Отбора на Полша към този момент вече е изиктуваме, мисля, че трети или четвърти турнир. Поляците сега ще опитат да се отвърнат на удара, но видяхте наистина страхотно изпълнение на Алексей Капсамун. Изненада своя колега на срещната врата Андрей Пол и прави резултата 2-0 за отбора на Молдова срещу Селесия от Полша. Още в края на тази първа част. Опитват сега поляците с другата четворка да се върнат в матча. Както спомена и Симеон Христов. Наистина много здрав плажен футбол ни представят двата отбора. Сега опит Андре Пао да се реваншира. Цели очертанията на вратата.
Шопо не спря добре топката. Разбрахте, че има право да се връща. Отново Шопо, сега грешка и възможност за поляците от Селесия. С номер 17 много добре насочи топката Марек Вьосна, но от гол линията изчисти Александър Еремия. Първа по-сериозна възможност за поляците да стигнат до попадение. Сега не се разбраха в атакуващ план. Минута до края на тази първа част. Много добре бил блокиран сега от двама футболисти. Състезателя на с номер 13 Александър Еремия. Отново продължаваме разговора с Симеон Христов. Доколкото разбрахме, има и промяна в регламента тази година в класират се и други отбори. За шампионската лига ли? Ами не е промяна, има абсолютно генерална е промяната, която между другото така и доста засегна нашия отбор. От гледна точка е за мен доста некоректното така... Тоест облагодетелства някои страни? Ами не знам дали ще успея така максимално кратко да обясня. На практика организацията, която организира плажния футбол Бич Сокъра, прие регламент, в който силните държави имат повече от един представител в основния кръг, отделно, нали, квалификации. Въпреки това, според това, което, нали, приеха като регламент, 7 държави трябва да имат по 3 представителя, 4 държави по 2 и всички останали по 1. Като също така беше въведен и клубен коефициент на всички клубове в Европа, над 130 на брой, който хубавото е, че Спартак беше на 23-то място. Също се е ОФС още на 23-то място. В този коефициент, нали, повиши доста... Не коефициента, ами тези условия повишиха доста участници в основния кръг и то вкараха много силни отбори, още доста силни отбори. Казвам, примерно, да кажем, в една Русия, дали си втори, трети, четвърти, пети или шести, на практика едно и също, влизат много силни отбори в основния кръг. Но по-скоро за нас проблема, не проблема, а по-скоро за нас така недоразумението възникна, че ние на практика трябваше да бъдем във втората урна при разпределението на отборите за жребия. Се оказа, че организаторите в последния момент преместиха два отбора. Вице-шампиона на Полша го направиха водач на група, който е с по-малко точки от нас, и домакините. И отделно пуснаха още два отбора в Португалия, за да запълнят схемата. И всъщност ние станахме първи отбор от трета урна и така малко утежни задачата ни, притеглянето на жребия. Не е много коректно. Ами не е много коректно, но когато сме Спартак, България и сме малки, не можем да направим нищо. Общо взето интересите се обслужват за, така, за по-богатите клубове, каквито са Спортинг и така нататък. Така, друг проблем може би е конкуренцията в родното първенство. Ще има ли тази година промяна и ще продължи по същия формат и отбори? Ами не знам какво визираш. За мен конкуренция в вътрешното първенство си има. Аз няма да коментирам нашите опоненти в шампионата. Аз смятам, че в България има няколко достатъчно силни отбора. Така че не е това проблема. Други са проблемите, но не искам да се спирам на тях, защото често се случва така, когато аз и кажем нещо, което е мнение и за мен е истина, доста хора да се засягат, така че няма да коментирам. Аз си гледам моя си отбор и се занимавам само с него. Така, каква е вероятността някои от най-добрите родни футболисти да заиграят в по-силни първенства? О, голяма вероятност има и тази година ще се случи това нещо, но не е моя работа да го издавам или да го коментирам. Момчетата от Спартак, играчите от Спартак направиха много силно впечатление в последните няколко години и са търсени. Определено са търсени. Търсени са за това да играят в чужди клубове. Така че и тази година ще има момчета, които ще съчетават мачовете си в Спартак с участие в други отбори. А каква е ползата от това да играят силни първенства? Предполагам, че помага на всички. Изключително много помага. Особено пък на националния отбор страшно много помага. Значи мачовете в чужбина са на много съвсем друго ниво. Въпреки че и в България
връщаме се на това, което говорихме до преди малко. Аз смятам, че в България много голяма част от бойците са привлекателни и се играе хубав, атрактивен плажен футбол на добро ниво. Но в чужбина всички мачове са така. Да не кажа, че в шампионатите на Полша, примерно, тъй като в момента полски отбор играе, там нивото е много-много високо. Там има висша лига с 10 отбора, те се срещат по два пъти помежду си. Много-много класни отбори. Много. Какво ли е необходимо още за влезем, да се качим малко в по-горното ниво? Ти каза, вече база, освен това, комисията в плажен футбол, какво трябва да се заеме? Какво ли е необходимо ли? Ами, по всяко едно време е необходима работа. Работа, много работа и то на всяко едно ниво. Значи, всеки трябва да работи. В сферата, за която отговаря, трябва да се полагат страшно много усилия. Организаторите на турнири трябва да работят за това да подобряват нивото на турнири. Състезателите трябва да работят за да подобряват нивото. Треньорите трябва да работят за да повишават квалификацията си. Съдиите, компетенцията си. Всичко трябва да бъде много комплексно. Не може едно нещо да се случва добре, а останалите да куцат. Както говорихме и както каза и преди малко, ако няма конкуренция в шампионата, не може да има прогрес на играчите, на отборите, на националния отбор. Ако няма високо ниво на организация на турнирите, няма да има привлекателност на спонсори, няма да идват хора да гледат, няма да има интерес от страна на играчите да се занимават с плажен футбол и така. Така, има ли вероятност нови центрове да се включат към плажен футбол, освен по Черноморието и традиционните вече отбори, които знаем? Има, да, но аз това са неща, които са слухови и не е редно да коментирам. Мисля, че чух, че така, ще има нови отбори, ще има нови центрове в държавното първенство. Неща, които са хубави, но нека комисията да си излезе с тези решения, да си направят календара, да си направят организацията по първенството и тогава ще ги коментираме. В момента, за да си говорим, няма смисъл. Знам, че нашия отбор ще играе на държавното първенство, така че всичко останало е в процес все още на доуточняване. Мисля, че тук в рамките на следващите няколко дни това ще бъде уточнено и така юни месец държавното първенство ще започне с пълна сила, както се казва. Да се върнем към този трети международен турнир Варна International Beach Soccer Cup 2019. Ти каза, че си наблюдавал част от тренировките на отборите. С какво се различават тяхните занимания от нашите? Има ли някаква разлика? Това е много голяма, така, много тънка диференциация трябва да правим. Общо взето, вижте, няма чак толкова кой знае какво се измисли. Всички наблягат на почти едни и същи детали от играта. Въпросът е как ще ги изпълниш по време на матч. Тоест, до каква степен ще направиш така, че да противника да ти разреши да направиш това, което ти искаш, и обратно, ти да попречиш на противника да прави това, което той е планувал. Аз пак казвам, наблюдах тренировки, но те са официални. В тези тренировки няма да направят, тъй като всички са тук и гледат, няма да направят нещо, което е тайна или някой, което са тренирали с времето. Те са по-скоро вработващи. Но нивото е добро. Отбора на Молдова е много така класен отбор. Ние често играем с тях и контроли. Мисля, че въпреки, че в момента за мен матча върви равностойно, просто една грешка на Андрей и Пол и един така много красив, хубав удар на вратаря на Молдова Капсамун, така накланят везници. Но плажният футбол затова е интересен, защото се е случвало отбори да се връщат в матча, губейки матчовите с по 4-5 гола. Така че много е далече още развръзката. Сега Рафа Мордон се засилва. Да, има изключително тежък удар, много тежък. Дали ще се получи, не знам, много силен удар. Получи се, но за него нещастие точно в обсега на вратаря на Молдова. Поне от тази първа част, какво ти прави впечатление? Двата отбора ти спомена вече, сочени са за фаворити. Ами, правим впечатление, че двата отбора се стараят да практикуват една и съща схема на игра. Така най-популярната напоследък схема. 2-2, схема, която така доста голяма част от отборите в плажния футбол практикуват. Иначе в защита по един и същи начин се защитават. Правим впечатление, че просто пак казах. За мен е равностоен двобой, просто двата далечни удара наклониха везните към молдовците да водят. Можем да кажем, че и така по-класните изпълнители правят разлика в отборите, то индивидуалности? Във всяко едно разновидност, какъвто и да е спорт колективен, много е важно
хората, които, така както го каза и ти на жаргон, правят разликата, да са класни. Въпреки че в момента не виждам това нещо, защото смятам, че първия гол е грешка, а втория гол е наистина плод на хубав, на много красив удар. Да видим това изпълнение. Ники Игнат е един от аз... Ти го споменаваш? Да, той е един от много качествен играч. Аз много добре го познавам. Той от 5-6 години играе плажен футбол. Започна като много младо момче и много, много така се развива. Той играе футзал. Много качествен играч. Наистина много качествен играч. Трябва да обележим, че вече другия вратар, Пьотър Левандовски, на вратата, който нямаше какво да направи при този удар. Ами да, те, доколкото видях Андрей се контузи, даже търсих лед, сега тук гледам, че има лед на крака, силно се надявам да не е нещо сериозно. Това е една, по принцип това е един тактически прием, аз също ще го приложа и днес и по времето на целия турнир. Да завъртиш играчите в вратарите, извинявам се, грешка на езика, да завъртиш вратарите да пазят първа, втора и третата отново, примерно този, който е първа, или да се разделят. Това е често срещана практика. Поляците го направиха, тъй като може би за тях е важно и двамата им вратари да трупат еднаква игрова практика. Така че докато отбора на Молдова не е прибегнал до това нещо. Може би, доколкото видях на скамейката на Молдова, резервният вратар им е изключително младо момче, което може би няма и 20 години. Така че предполагам, че ако продължи така да набъбва резултата в тяхна полза, ще го видим третата част в игра. Така да коментираш и тайминга на смените. Има ли определено време или всеки си решава как според съперника? Ами, това е една много интересна тема. По принцип тя е много важна. В спорта, плажен футбол, тайминга на смените е нещо, което може в един момент да ти спечели и матча или обратното да го загуби. За мен лично и двата отбора в момента работят с дълги тайминги, т.е. с доста минути се задържат четворките на игрището. Не мога да преценя дали е правилно, тъй като пак казвам, нямам никаква идея какви са треньорските указания и каква е целта на двамата треньори в среща. Имайте напред, че турнирът е приятелски и тук отборите идват с идеята да трупат игрова практика. Купата не вълнува никого, тъй като сме приятели с всички и не сме дошли да... Не е целта на някой да спечели на 100% връщат един гол. Да. Заучено положение. Марек Вьосна, 3 на 1. Да, заучено положение им се получи в интерес на истината. Наистина купата не е важно, но важно обиграване. Важно е обиграването и затова аз си говорих с президента на отбора на Селесия при началото на срещата, който между другото също така е играч на отбора Картотикиран, но днеска е извън групата. Си говорихме с него, че треньора е решил днес да раздели отбора на две равностойни, според него, разбира се, четворки, и те ще играят абсолютно еднакво на игрището, за да може да види в игра, тъй като, пак казвам, 3-4 от тях са за първи път в отбора, те тази година с няколко думи, тъй като не ги представихме, може би, в началото. Отбора на Селесия, междуто е много интересно, шампион на Англия от преди 2 години. 3. Малко странно звучи. Да, странно звучи. Ще ви кажа каква е историята. Значи Матеус е президента на клуба, живява в Англия дълъг период от време и всъщност направи отбора там. Оттам започна пътят на този отбор и още в втората си година тимът завоюва титлата на Англия, след което играе Шампионска лига като представител на Англия. Интересното е, че в отбора на тогава, в отбора на Селесия в английското първенство играе така една от най-големите легенди на плажния футбол. Това е Богослав Сагановски, играч с над 300 мача в националния отбор, избиран за MVP на сигурно десетки турнири и състезания от най-висок ранг. След преди 2 години той се връща в Полша и мести отбора си в местното първенство. Миналата година така имаха разочароващ, бих казал, сезон, тъй като... Пети завършват доколкото. Да, пети завършват и така... Въпреки, че пето място в Полша, трябва да ви кажа, че не знам за кой български отбор би било постижимо, но това, нали, няма нужда да окуме, но той е така, разчиташе на определено на един кръг от играчи и тази година още, тъй като често си така си говорим с него, тази година още от зимата от... Отбелязваме още един много атрактивен гол на Николай Игнат, 4 на 1 за Молдова. Той реши да направи така коренна промяна в организацията на отбора си.
като се започне с намирането на голям кръг от спонсори, повиши много бюджета. Оттам привличането на почти изцяло нов отбор от играчи. От миналата година не повече от 2-3 момчета ми правят впечатление, че са същите. И за тях това е така турнир, в който също така те пробват играчи. Ходиха да играят на турнир в Холандия, ходиха на турнир, мисля, че ако не ме лъжи помнята, в Германия. И така проба играчи, за да може до началото на шампионата да избистри изцяло за къде се готвят? За тяхния шампионат. Те ще играят само в тяхния шампионат. Много силен шампионат. Аз казах, те имат висша лига с 10 отбора. Миналогодишния бронзов медалист от шампионската лига, отбора на Лоц, който тази година също ще играе шампионска лига, ще играе като трети. Те завършиха на трето място и в полското първенство. Може да си представиш за каква конкуренция става въпрос. Да, доколкото разбрах, знаеш, ще прекъсвам. Града е Сгеш, Селесия Сгеш, който се намира близо до Лоц. Да, много е близо до Лоц. Не го знам точно географски къде, близо е и до Краков. Ще ви знам една тайна. Имаме покана за изключително силен турнир в средата на юни в Краков. Турнир, който се организира в центъра на този град, на игрище, което ще бъдат изсипани 60 тона пясък с трибуни за около 4000 души. Видях проекта на съоръжението. Ще има един месец плажен фестивал в Краков, на който казаха ми какво е името, но не го запомних, тъй като все пак полските имена не са от най-така лесно изговоряемите. Полски национал по волейбол, вече бивш, организира този месец на плажните спортове, в който ще има две седмици турнири по плажен волейбол на 4 игрища, след което една седмица ще има плажен футбол и ще завърши с един детски фестивал за подрастващи за всички видове плажен спорт, които може да се сетите. Това всичко се организира в Краков в рамките на месец юни. Целият месец юни това игрище ще стои в центъра на града и на него ще се провеждат състезания по плажен спорт. Да уточним, че по същото време сте в шампионска лига, там предполагам, че колкото по-дълго се задържите, толкова по-добре. Ами ние при всички положения така или иначе ще стоим до края на турнира, просто организацията е такава, че ти трябва да стоиш там през цялото време, ти не знаеш в началото какъв ще бъде жребия, кога ще отпаднеш, така че така или иначе ние сме до края. Надявам се обаче да не е да... Само като зрители. Да не е да до края да сме. Все пак виждам, че има ферплей. Извинява се играчът на Молдова с номер 3, Григорий Кожукари. Добре, все пак след приключването на участието има възможност да се включите в този плажен фестивал. Да, той поканата не е за 15-16 юни. Ние при всички положения ще имаме тая възможност. Друг е темата дали ще имаме този финансов ресурс да отидем. И разбира се, и физически дали ще можем да го направим, тъй като нас няма да има 11 дни от края на май до началото до края на шампионската лига, след което означава, че трябва на практика в една следващата седмица да пътуваме за Полша. Но наистина след сега, като завърши турнира във Варна, ще обсъдим тази идея, тъй като поканата е много престижна. И се получава сега. Макар че имате покани. Не искам да я коментирам тази тема, защото ми е малко, не малко, доста ми е болна. Тази е поредна покана и надявам се поне тази да осъществим, тъй като вече доста пропуснахме. Както каза и ти, явно сме направили впечатление хората на канет. Така наистина, важно е пак и да примерите сили с големи отбори. Надявам се хората, от които зависи, да вземат каквото е необходимо. Да, само може да се надяваме. Нашата работа е да тренираме и да се готвим, а пък другото е надежда. Продължава здрава битка тук. Изключително здрава битка. Ето това е едно от хубавите неща на плажен футбол. Ако погледнеш отстрани, първо някой ще каже, нали, че отбора на Молдова е смачкал противника си. Да, като резултат. Като резултат. Тук на практика не е много така. Няколко така микна добри индивидуални изпълнения всъщност решават изхода до сега на матча. Както казваш и схемата, 2-2 играе. Поне поляците и молдовците. Също
преливат, предполагам, в друг вид. Да, да, със сигурност има тактически постройки в атака, които се изпълняват и които така... Така са, когато се приливаш в нападение, трябва да бъдат. Аз видях, че молдовците имат няколко заучени и си ги показват долу в, с ръце. Така че това са стандартни неща в плажния футбол. Добрите отбори трябва да имат такава тактическа подготовка, иначе няма как да имаш резултат. Просто е невъзможно. Я видяхме пред нас излезе голмайстора Николай Игнат, който доста така беше запахтян. Наистина се раздават на максимум представителите на Молдова. Поляци обаче пак правят всичко възможно, както каза и Симеон Христов, въпреки че резултатът е 4-1. В полза на молдовците, поляците по нищо не отстъпват на своя съперник. Сега едно много красиво изпълнение на задна ножица на номер 10, Аркадиуш Блащек. Много красиво изпълнение. Мина на сантиметри покрай градата от Капсамон. Надявам се повече да наблюдаваме такива атрактивни и ефектни. Може ли сега добра намеса и на Левандовски след изстрела на Кристиян Горжуй. Понарушиха вече таймега, не е по четворки, по друг начин се сменят, да, поне молдовците. Да, да, точно така и на мен ми направи това впечатление, забелязал си го и ти. Абсолютно е така, те между и отбора от Полша спряха да се сменят на четворки. Ами, това са си тактически приеми. Треньорите по време на игра, ние го казахме, изключително е важно да можеш да работиш с смените. Това е един много, много важен елемент от играта. Така предполагам, ще е интересно и на зрителите, и на мен ме е интересно. Какво прави отбора по плажен футбол, нашия шампион, зимата, когато и къде тренира и как се готви? Еми, ти поне следиш какво правим. Ние зимата тренираме. Доста тежко. За зрителите? Еми, за зрителите в интерес на истината тази година във Варна беше построена една зала за плажен волейбол, която на практика на нас щеше да ни върши работа. Ето за това говорим. Супер атракция. Това е всъщност... Аркадиуш Блащик, 4-2. Наистина красота. Това наистина е красотата на плажен футбол. Видяхте как блокиращия играч на Молдова отстъпи една крачка, за да избегне контакта и да се стигне до нарушение. Въпреки че според мен ситуацията беше така малко страни от вратата и тук и вратаря носи някаква вина, но пък и удара беше доста хубав. Значи нямаше добра видимост. Да, може би няма нужда да го коментираме, да. Но да, получи се хубав, красив гол. Ами Спартак Варна имаше надежди за това да ползва тази зала през студените месеци, но за съжаление залата ни получи документа, така наречен Акт 16, който да я въведе в експлоатация. Тя беше готова и общото цяла зима при много тежки условия. Общото нищо общо с плажния футбол, колкото единственото физическа подготовка. Се готвихме на нашия плаж. За мен това е крайно недостатъчно и, пак казвам, ние го говорихме преди малко. Това нещо ни отдалечава като ниво на подготовка от много класните отбори в Европа. Разликата между нас и тях ще става по-голяма. За съжаление. За съжаление. Реалността е такава, трябва да бъдем реалисти, но пък ние така звучи малко тъжно, но мога да кажа, че всички момчета в Спартак, които играят, аз пък за мен те са хора, които винаги съм го казвал, са много достойни за уважение, защото това, което полагат като усилия, като воля, като начин на работа, наистина е на много високо ниво и си струва да бъде похвалено. Аз да не звучи малко пресилено, като герои в мирно време изглеждат. С оглед на това свята на демелници, които се борят. Значи, абсолютно не е пресилено. Те са абсолютни герои в мирно време. Това са, дебело подчертавам, момчета с страхотен дух, страхотно желание да практикуват този спорт. И аз лично, понеже миналата година вече е в историята и то отдавна, това, което направиха и с Спартак, голяма част и момчета от Спартак в националния отбор, и другите от момчета в националния отбор от останалите клубове на България, което направиха, за мен е един абсолютен подвиг и едно постижение, което силно се надявам някога да бъде повторено. Но това, което постигнаха тези момчета, трябва да бъде повтаряно, трябва да бъде уважено, трябва да бъде във всякаква форма признато, защото наистина те с изключително малко организация изключително малко организация и около тях направиха нещо много голямо.
Така, а оценено ли бе по достоинство това представяне? По интонацията ти разбирам, че не. Няма да коментираме тази тема. Всичко е... Значи оценките се показват с дела. Няма нужда да ги показваш. Сега и да си говорим, да оценяваме, няма голяма нужда. Въпрос е да се оценява с дела и с отношение. Така, край на втора част, уважаеми зрители на B1B Action TV. В първият двобой от третия международен турнир Варна International B Soccer Cup 2019. Отбора на Молдова води с 4 на 2 срещу състава на Силезия, въпреки така разликата от 2 гола в полза на молдовците. Много здрав, интересен сблъсък. Както вече ви казахме, равностоен. Така че ни предстои много интересна трета решителна част. Но виждам вече добрата новина е, че титулярният страж Андрей Пол е заел място. Аз сега казвам добре дошъл на нашия коментатор Сипъл, на Кристиян Димитров. Добре заварил. Так му се притеснихме, че те нямаше в началото на двобоя, но виждам, че да, не сме видяли. Господин Димитров, поредно събитие от богатия календар на събития Варна, Европейски град на спорта 2019. Най-големия международният турнир по плажен футбол у нас. Сега първо искам да поздравя вас, всички ваши зрители, слушатели и всички, които занимават със спорт, имат касателство за сферата на спорт, деятелите, тъй като днеска от 2005 година, 17 май, се чества като Българския ден на спорта. Това мисля, че е основното, което трябва да за всички тези, които са ангажирани със спорта, защото спорта си е емоция, основното. Така че този турнир, който правим, е част от инициативата Европейски град на спорта. Естествено е свързано и с днешния ден. Мисля, че виждате времето, слава Богу, днес е хубаво, така че се получава един много хубав турнир. Нивото е високо, тук са национални състезатели, така че очакваме наистина. Естествено, днес е първи ден, нали, очакваме. Работен ден. Да, първи ден, работен ден, но очакваме в събота и в неделя още по-сериозни битки. Какво носи на Варна този турнир, чисто като присъствие, като признание? Ами 5 държави са тук, така че мисля, че това първо ни носи много позитиви и сме морски град. Плажните спортове, знаете, че сме ги приели като приоритет и ги развиваме. Говорил съм с господин Симеон Христов, който така или иначе ми е обещал, че рано или късно ще започне да развива и други възрасти, освен мъже, което е основното, нали, в този спорт. Да бъде изградена пирамидата, правилно? Естествено. Нали, той не е задължително да имаш цялата пирамида от възрасти, но така или иначе е хубаво да има. А плажните спортове са лесни, лесно освояеми. Мисля, че тук не трябва да се търси чак някакво супер високо ниво, въпреки че този турнир, това е най-високото ниво в плажния футбол. Тук са национални състезатели, както казахме, но ние сме, мисля, че длъжни като община да помагаме за развитието на тези спортове и за популяризирането им. Сега е началото на сезона, предлагам, че предвиждате и доста други събития, плажен волейбол или други плажни спортове на плажната нивица тук в морската столица? Ами имаме, да, имаме повече от 10 турнира имаме тук на плажа, така че мисля, че тук имаме почти всеки уикенд турнир, правим най-големия турнир по плажен волейбол, участват над 40 двойки, абсолютно, нали, проам формат правим тенис на плажен тенис. Тази година, 14-16 юни, знаете, че сме домаки на Националната лига по волейбол и на август месец 9-11 олимпийски квалификации. Очакваме, естествено, тези, които са волейболистите, да се включат с чисто демонстративно или да популяризират и игрището, и базата, и града ни, да ни направят една хубава реклама, да ги използваме като лица на града за Европейски град на спорта. Така че продължаваме да работим по богатия спортен календар на община Варна, за което аз искам да благодаря, само да ми позволите, на вашата медия за отразяването на спортния ни календар. Така, докато все още няма попадение на терена, да използвам случая, така, не сте гостували скоро в спортна седмица, но съвсем наскоро пък имаше и две много големи събития, които приключиха буквално преди броени дни. Поредният маратон международен, който така с много голямо участие, с много добри постижения и, разбира се, юбилейното 50-то рали България. Оценката ви за двете събития? Ами оценката, аз се виждам в по-скоро в хората и в техните мнения, това, което пишат в социалните мрежи, това, което се върна обратно при нас като информация за организацията. Мисля, че
щом тези хора, които бяха против маратона, против цялото организиране, по всякакъв начин, нали, ти даже се мъчиха и да саботират случването. И след като вече се случва четвърта година, след като расте броя, те виждат, че организацията се прави така или иначе на ниво и се радвам, че тази година наистина успяха и се включиха. Ралито 50 годишно юбилейно, много сериозно и очаквано от варненци събитие. Знаете, че моторните спортове дълго време бяха спрени във Варна, но след толкова години вече мисля, че по трасето, специално на булевард Левски в неделя, много зрители. Финала, може би имаше над 10 000 зрители по цялото трасе. Мисля, че просто един своеобразен празник и уикенд беше предния уикенд, така че получи се. Лично аз съм много удовлетворен и колегите, мисля, че общината помага много за развитието на и популяризирането както на малките масовия спорт мероприятия, така и на големи, които са чисто емблематични и голяма реклама за града ни. Използваме случая, че сте тук до нас да анонсирате някои от най-предстоящите близки събития отново от календара. Ами, мога да кажа, че до края на този месец имаме 40 събития. Бяха 20, станаха 40. Предния уикенд, само това да кажа, че бяха 20, сега станаха 40. Просто сме решихме да направим едно откриване на сезона на Европейския град на спорта на 25 май, тъй като държавните първенства са спрени заради изборите, които предстоят, и ние решихме на 25 май да се възползваме от това и да открием сезона на Европейския град. Във всички бази във Варна ще се спортува. Във всички бази във Варна ще се спортува по почти всички видове спорт. Така е много, много така важна информация. Бих казал, че както сме морска столица, сега обелязваме още едно попадение. Тук и вече интригата се връща. Наистина, интересна трета част, 4 на 3 в полза на молдовците, но поляците са все по-близко до равния резултат. Както каза и Симеон Христов, това определено е така матч между два от фаворитите в този турнир. Използвам момента, че и Кристиян Димитров е тук до мен. Казахме за какво още може да се направи като трибуни, може би за по-голяма посещаемост. Има ли така вариант пред вас да бъдат изградени по-специално игрищи като надграждане, като зрителски интерес? Да, имаме предвидени още 4 трибуни, които, нали, в момента действаме да може да бъдат направени. Гледаме до края на сезона за септември месец, когато е супер финала на Българския футболен съюз по плажен футбол. Гледаме тогава да е за самия суперфинал игрището да представлява. Виждате, че осветлението още не е монтирано. Началото на юни месец ще бъде монтирано и осветлението. Предстои ни волейболният турнир, който го правим вечер на осветление. Мисля, че ще получи едно хубаво. Имаме си едно хубаво игрище, което се борихме да го направим. Благодарни сме и на кондиционера на плажа, т.е. наемателя на плажа, който с него работи много добре, така че продължаваме да си действаме по нашите скромни спортни задачи. Така, прави впечатление, имах възможност да разговарям с някои от участниците в маратона, така от африканските страни. Много така ми направи впечатление това трасе по алеята, по морската алея. Ами естествено, това е супер. Няма, мога да кажа, че такъв маратон, това поне което гледаме, няма. За първи път кажа, че бягат. Да, трасето е много хубаво, както имаме живо предаване по националната телевизия. Имаме живо предаване, което ни е много голяма реклама. Първо за града, второ, половината маратон е през парка, другата половина е долу по плажната алея. Мисля, че толкова красиво място. Сега наистина е труден. Всичките, с които говорих, казаха, че е труден маратон, но истината е, че нивото на базата, защото аз предния уикенд бях в Пловдив, не искам да кажа, че е лош маратон, но нивото нашето на организиране на маратона и чисто състезателно е на много по-високо ниво. Тук идват наистина и състезатели и хора. Имахме от 36 държави хора на ниво, които се състезаваха и гониха време. Не на празно се постави рекорд. И рекорд на трасето се постави, който... И при жените също, да, много добро. Да, жените. Вие видяхте в какво състояние беше жената като финишира. Ние всички я нападнахме отгоре върху нея. Айде, сега отбелязвам пети гол в Шиопо за отбора на Молдова, което така тъкмо поляците бяха се доближили, но
да продължим все пак мисълта си. Да, молдовците сериозно ниво. И така че маратона наистина беше много... Тежко е трасето като цяло, но наистина е много хубаво. Времето беше хубаво, празник, съпътстващи мероприятия, деня на предизвикателството. Направихме, наградихме Националната студентска универсиада, направихме си реклама и на нашите университети. Много съпътстващи събития се включиха, зрители и публика. Да, имаше 1030 участника за публиката. Не съм по трасето, видях, че навсякъде има много хора по цялото трасе. А тук е момента, извинявай, ще прекъсвам, че някои от състезатели споменаха, че може би трябва да се наблегне така на предварителното разгласяване. Споменаха, че доста от зрителите си позволяват да минават по трасето, което може би още не сме свикнали така като спортна култура. Ами, може би да, но така или иначе създадахме неудобство за гражданите на Варна, тъй като затворен беше Морска градина, беше затворена. Затворен беше част от булевард Лиски с късния следобед, след като завърши маратона. И мисля, че създадахме някакви неудобства, но все пак да не забравяме, че първо сме европейски град на спорта. Второ, така или иначе, това са и варненски състезатели участват. Ние го прави са за варненци. Мисля, че това е празник. Естествено, че няма как да няма хора, които да не сме попречили, но самото трасе има места, през които се преминава. Ние ги бяхме много обявили. Дълго, така че няма как да се обезопаси напълно. Да, бяхме ги обявили предварително. Местата, през които се минава, бяха обезопасени, посочени, откъде имаше маршали, стюарди по цялото трасе. Доброволци. На които искам да благодаря лично и пред вашата медия за всички доброволци, не само на тези, на всички, които се включват по спортни мероприятия, тъй като из деня на спорта, мисля, че днес е момента, в който трябва да им благодарим. Така, аз благодаря на Кристиян Димитров за добрите думи. Чухте и неговите благодарности към B1B Action TV, която ще продължи да ви прави съпричастни към най-големите спортни събития на Варна, Европейски град на спорта 2019. Последни минути на този първи двобой от третия турнир. Много интересен двобой, бих казал за тези от вас, които за първи път гледат плажен футбол. Надявам се, че ще продължат да го правят. Тъкмо отбора на Силесия бе доближил с така, до гол само своя съперник 4-3, но Еремия с едно прекрасно изпълнение от въздуха направи резултата 5-3. До мен е вече отново Симеон Христов. По твоята прогноза се сбъдна, много красив, зрелищен и здрав сблъсък. Еми да, радвам се, че наистина се получава такъв хубав двобой на откриването. Аз смятам, че наистина всички двобои, наистина казвам го така с голяма доза желание и очакване в себе си, ще бъдат интересни. В тая връзка се надявам и отбора на Спартак, нашия отбор да отговори на това предизвикателство, на нивото на противниците и да можем наистина да така, хората, които дойдат да гледат нашия отбор и мачовете, да, така, да бъдем на една достатъчно добро ниво. Видях, че и другите два отбора вече загряват с Академия Спартак и Динамо Батуми. Да, те загряват готвите, тъй като веднага след края на този матч, мисля, че паузата няма да е повече от 10 минути. Трябва да започне и следващия двобой. Те ще влязат и на практика директно ще започна тяхната среща. Времето е благосплодно за сега. Надявам се да бъде и така в оставащите срещи от турнира. Много силно съм. Как си го поръчал? Много силно се надявам да имаме късмет из времето. Пожелавам си го най-така искрено, защото това е така за играчите няма да е голям проблем метеорологичните условия, но пък от гледна точка на това за публиката и за отразяването на срещите не е хубаво да бъдат така при тежки метеорологични условия. За мен е интересно и зрителите, предполагам, ще бъде. Играли ли сте матч при много силен проливен дъжд и други лоши атмосферни условия? О, да, играли сме много често при тежки атмосферни условия. Тогава, между другото, е по-специфичен плажен футбол. Има други така особености, които трябва да влязат в употреба, в предвид на играчите. Се така превръща го, така става по-силов малко. Точно, но да. Трябва по-мощни играчи да се по... Ами, значи... Биткаджи. На практика, то се получава само при нас, тъй като така, при нас техническата подготовка не е на свръх ниво. При големите отбори дали вали дъжд или не вали, няма голямо значение, тъй като топката при тях не пада. Все пак сме пожелаваме да ги стигнем или поне се доближим до тях. Ами, поне и целта. Целта е да работим. Мисля, че няколко пъти го казахме. Целта е да работим и да повишаваме нивото си. Дали ще ги стигнем, зависи само от нас. Абсолютно никой друг не зависи.
Значи, коментирахме отбора на Полша, видяхте отбор, който миналата година не се е представил според президента добре. Се вземат мерки, повече участие на турнири, селекция, подготовки, пробване на нови играчи, трансфери, организация, турнири. Това е пътя. И без да работиш на приказки, абсолютно няма как да се променят нещата. Само че там и финансовия ресурс е друг. Абсолютно финансовия ресурс е нещо много важно. Да видим колко. Ето видяхте Андрей. Между другото... Важното е, че се оправи, да? Не, Андрей така е получил контузия, която аз лично му пожелавам да не му попречи да участва в другите двобои. Докато вие коментирахте с директора на дирекция спорт, с президента на поляците ми сподели, че не му е много така, как се казва, леко състоянието. Превързаха му кръка, но е доста подут. Стиска зъби, а? О, той се, как ние в началото казахме, той е много сериозно ниво. Едва ли ще, така лесно ще каже, ще се откаже. Все пак такъв турнир може да даде шанс и на другия вратар, но явно той е преценил, че може да пази. И преценил е, те търсят и някакъв резултат. Почти бяха изравни резултата. От 4 на 1 са до 4 на 3, но за съжаление, техен играч допусна една грешка и оттам стигна до гол в тяхната врата. Отдалече в момента 2 гола. Не че са много, но нямам представя точно колко време остава, тъй като не чувам от музиката, но предполагам, че начина по който разиграват има повече от минута. Я виждам, че по двойки започнаха да се сменят и двата отбора, и поляците и молдовците. Да, това също е вид тактическа постройка. Пак е на взаимно заменяемо, само че го правят по двама, не по четири. Поизмориха се като лично. Измориха се като малко по-свежи са молдовците, поне според мен. Но момчета от Молдова за мен са не малко, а доста всъщност матча свърши. Така ми 5 на 3 за отбора на Молдова срещу Силесия Полша. С две думи. И с две думи, едно хубаво начало на турнира. Да си пожелаем всички двобои да бъдат поне толкова интересни, колкото този. Да се надяваме и по-интересни. И да се надяваме наистина турнирът да завърши в приятелски дух.